И така, мили хора, вижте сега какво правиме. Сменяме на този фар, който е купен от AliExpress. Сменяме китайски батерии, на които пише 2000 мА. 2200 даже пише на тях, EGE 18650, 2200, 3,7 волта, китайски батерии, неизвестни дали са 2200, с LG MG1 INR, LG MG1, които са 3500 мА. Изчисти бе. INR 18650 MG1. Това са 3500 мА батерия с 10 А разряден ток на клетка. Тоест на батерия 10 А разряден ток. Тия са неизвестни, въобще не се знае какво там разряден ток има изобщо. И така. Значи от 2000 отиваме на 3500, общо 3500 ще станат 7. 7000 мА, 7 А часа ще стане. Докато тук сме 2202, 4400, свършват за 2 дена използване тия батерии, тук би трябвало да ми карат седмица. Сега ще ги запоим и ще ги видите в готово състояние, за да видите как се сменят. Нали, тук се отпояват, ето едни шини, тук съм запоил други шини, слагам капчица, тук вече е сложена, тук на шина, сложена капчица, тук сложена и навсякъде слагаме същото, което го виждаме в начина, по който е направено. Вътре шини трябва точков заварка да имате задължително, за да се запоят. Слагаме ги и подменяме батериите с по-мощни батерии, защото тия китайски батерии някакси не ми вдъхват доверие. И така, мили хора, ето сменени са батериите с LG MG1 18650, 3500 мА тази, 3500 мА тази. Всичко е запоено както си беше в оригинала. Следва затваряне на продукта и смяна, или проба, искам да кажа. Ето ги сменените батерии, някакви китайски, неизвестно производство, 2200 мА. Чинни, значи Чина. И тук същата работа, 2200 мА Чина. Това получавате, когато си купите нещо от AliExpress и ако искате да ви държи повече време и така нататък, се смятате си ни хубави батерийки вътре и нещата започват да работят добре и дълго. И така. И така, мили хора, сега пробваме уреда, дали всичко е както трябва направено. Ето, включва се. Включваме една светлина. Има следващия режим, втора светлина. Двете светлини работят заедно. Така. И имаме и трета светлина. Ето и трети режим. Имаме и четвърти мигащ режим. Всичко работи перфектно. И всичко е наред, но имаме по-голяма мощност, защото използваме две LG батерии, вместо две китайски батерии. LG-те са по 3500 мА, казахме с 10 А разряден ток на батерия. При китайските разрядният ток е 3 чертички неизвестен, 2-3 А там най-много да са на батерия. И отделно имате тук 3500 мА имате на батерия. Имате, нали, 3500 мА имате на батерия, отделно имате общо 7000, значи там става 4000, тук 4200, тук 7000, плюс по 10 А разряден ток имате тук на батерия, там неизвестно толкова колко е разрядният ток. И имате така едно перфектно устройство вече, което ще работи много добре от тук нататък и ще ви служи с години. Тази услуга също може да извършим в нашия сервис, който иска, но се намираме в Испания, който е наблизо, може да осмениме клетките с хубави LG елементи. До скоро, мили хора, до следващото видео. С това видео започва поредицата от сервиза на Дачо, за да видите за какво става въпрос и с какви работи може да се
блъскаме и какво може да се занимаваме тук и какво може да направим за вас съответно в нашия сервис.